приятели, приятелки, точно жигите, приятели, какво са пили най-много? Вода. Вода са пили най-много, приятели, приятелки. Значи от чешмата, водата, как се почиства, Мири Алексиева? С филтри. С филтри, машини и машини, пречистване на водата. Къде се намираме? Ето точно баш началото на центъра, където е в Одрин. Вестор хотела, знаете. Waterline магазина си имаме, приятели, приятелки. Ето магазина точно зад мене. Те са официални дистрибютори на Waterline. От България като слизате така, оп, на лявата страна ще видите магазина. Много вятър има, приятели, приятелки. Айде сега, Мири Алексиева, здраве! Влизаме в Waterline су аратма. Влизаме в... Системи са вода ли са? Как? Пречистващи системи. Да. Пречистващи системи за вода. Така. Магазина влизаме, приятели. Точно тук машините започват. Не само машините, приятели, приятелки, и има и филтри. И всякакви неща в магазина ще видите. Като идвате в магазина, Бате Бюнямин, тук ще намерите. Келяб Сенде, той малко срамежди, той не гледа всичките видеа. Как е Waterline, Суаратма? Приятели, приятелки, Мири Алексиева. Да, ще идваме. Нека от тази страна да започваме. Магазина като идвате, ето Бате Бюнямин. Здрасти. На едро също може да вземе то от него филтри, всякакви уреди за такива машини. Топтан на лабилер, не бе? Топтан, суаратма, едек парче, лабилер. Всякакви части, резервуари, каквото ви трябва. Мири Алексиева, тук като влизаме в магазина, ето от тази страна започваме. Приятели, приятели. На LG също има, ама тук са официални дистрибютори на Waterline. Waterline сега. Идвате и му казвате, толкова искаме машината. Значи, тук имаме първата машина, който е без помпа, така. Но заради водното налягане, той препоръчва с помпа. Суюм басинжиндан, дода е без помпа да ви не ми задава чук. Чесен, Тярих е дюр, мущелемис. Значи, приятели, когато идвате, ето машината точно тук. 8 литра с помпа, 7500 лири, хоп! Кеш като плащате, 6 бирам душия. 6 бирам. А, 1500 лири, ама на ките. Кеш пара. Хоп, приятели, както знаете, чок си жак. Много жега. Ето, лятото най-много вода се пие и се харчи най-много пари за вода. Без вода няма живот. Нали, Мири Алексиева? Да. Аз всеки ден по 20 дали тези така, всичките са за вкъщи или ставате за по-големи? Значи, точно по този въпрос ще се движим. Да. Еве, тюкетим ичин, енчок, енердемис, макинемис, бумото. Еве, енчок. Най-много за къщи това се препоръчва. Това... Приятели, 7500 лири пада на 6000 лири. А каква е разликата между червеното и синято? Цвета. Буйки си на ръсъките, квак? Ринги. Буда помпа. Помпа създава. Помпа създава. Без помпа също има. А по-ефтини са 4000 лири. Да, те са 4000 лири без помпи. Да. Приятели, с помпите по такова. И тези части също се продават. Бунарда екстрадан са това. А ето, това е резервуара, където в депото 12 литра и 1000 лири. В евро с лева също може да пазарувате, приятели, приятелки. Тук виждам едни големи да не стават. Лятото най-много какво се търси? Себих. Какво е ето. Това? Еми, за топла вода. Топла вода. Когато искаш, това може да ви вземаш от тук. Значи цената от 10 000 лири пада, когато е от кеш 8200 лири, приятели, приятелки. Тук не е само за къщи, има и за заведенията. Мекянлар için, iş yerleri için de neyi öneriyoruz abi? Ето, това, приятели. 35 000. Да, горе долу 35 000 лири и 1000 евро, 1100 долара той е написал. Тук всякакви части, както виждаме, бу içindeki parçalar da satılıyor değil mi abi? Kesinlikle. Всички парчалар ги продават. И части се продават. Мири Алексиева, ела сега на тая страна да видиме от тук, който виждаме, ето. Това е кирач онлайзе. 5 тона. Значи водата нали има кирач? Как е на български? Котлен камък. Това за да изчисти. Ето, 5 тона. 5 тон, мабел. 5 тон, гюнник 5 тон. Машала, на ден 5 тона. Когато имат заведение,
офис, нещо така, голяма банка, примерно. Мири Алексия, мен ме си не ме, ако обичаш. Това колко е? Кеш 1950 лева. Той ги написал лева. И в лева. Да. И тука, на всякакви марки, когато няма значение каквато е марката, всякакви филтри тука може да се купуват. Geldiler. Sana Botterline'de başka bir markayla geldiler. Mesela bir filtre gerekiyor. Tüm markaların ve modellerin filtreleri mevcut. Tüm marka ve modeller. Mark. И на всичките модели филтрите, тук като идвате, бате Бюньямин. Бюньямин. А! Бате Бюньямин, агата, тук идвате, ще намерите, приятели, приятелки. Мира Алексеева, ето. Тук всякакви неща ще намерите за всякакви. Ето, виж. И тук. И това, тези малките части, които са най-важно, всичко има, когато идва. Буйрави, сен дейси. Bu da yine yumuşatma sistemi. Bu suyu mu yumuşatma? Sadece tek daireler için. Sudaki çamuru, kireci, kloru aldık. Kamık poçisva. И също водата става по-мекичко, по-меко. Значи тук са направили един тест, даже доста хора идват от него, искат да ви вземат това. Това съм виждала в интернет, затова го хванах. Това също пречиства водата, когато се къпеш, знаеш ли? Бу шимди баню ему кой убирал. Душ башили. Значи батерията, когато купувате калесерамик, когато купувате витра, няма значение каквато е марка да купувате, ебо му дъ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 
рев в... Да. Сега той ще ни покаже за 6 месеца да колко е разликата. 6 aylık bize sen göstermiştin ya filtreni bir evet. temizleme. Onu görebilir miyiz abi? Bize onu bir gösterebiliriz. Cihaz montajı yapıldıktan sonra Hah. 6 ay sonra 1 numaralı filtre değişecek. Çamur filtresi sudaki tortuyu ve çamuru tutar. 5 mikronluk sediment filtre. След 6 месеца. 6 месеца трябва да смениш. Точно. Те са няколко филтри. Кал има в първия водата. Филтър, да, кълта, първия филтър трябва да се почиства. 2 номерали филтри, гранил актив карбон филтри. Втората филтра, който, значи това... 6 ай сона да изчек. Същия начин. Инсенежен кавонна я помиштир. Кокоси. Судаки кейзи бе калора тоси. Klora, klora na vodata tuva sızırıcı. Naçı, yani iki filtremizin de 6 ayda bir değişmesi lazım. Gerekiyor. 3 numaralı filtreyi de kontrol edeceğiz. 3 numaralı filtreyi kontrol edeceğiz. Blok karbon filtre, 1 mikron gözenek yapısına sahip. Değişmesi gerekiyorsa, çamur varsa bunu da değiştireceğiz. Çamur yoksa değiştirmeyeceğiz. Birinci filtremizde çamur varsa, üçüncü filtremizde değişmesi mi gerekiyor? Yok. 1 номерали 2 номерали değiştireceğiz. На първия и втория филтри трябва да се сменят. 3 номерада чамур варса, 3-ю да А на третия ако има калт, кал нали чамур, приятели, пак трябва да се сменят. За всеки случай, за да сте по-спокойни, ако вашите деца пият от тази вода, трябва да се сменят. Я дал гювенир беше. Бутин филтрен değişmesi lazım. Bu sonuçta sağlık. Sağlık şaka olmaz, sağlığın pazarlığı da olmaz. Значи, пазарлика не се прави за здравето, пазарлика не се прави за такива въпроси, трябва да смените filtrete ako başta başta Koku edin ya filtre koku struva Bir filtremiz aşağı yukarı 200 TL. 5 TL. 200 TL. Yani 12 leva. 12 leva. Siz ne kursa? Edin ya filtre. Taka mojde se kaže. Kato evet. produžam je tuka. Burada ne var abi şimdi? Her boyda depolarımız mevcut. Siyakfi varianti. Cihaz za siyakfi kubika. Tuka. Zavisi od aparata. Tuka. Siyakli depo. Bunun içine su depoluyor öyle mi? Temiz su. Temiz su. Çift depo. Çelik depo, steril depo, ısı, ışık, hava almadığı için su steril bir şekilde temiz su. Znači, nito kisirot, nito ništo, sve takova. I čista voda ostava. Продължаваме нататък. Искам да попитам каква е разликата на тези филтри. А, за котлен камък. Силифос. Дайре гиришлери на такиорос бунбари. Дайре гириши джиазара такиорос. На апартаментите точно. На входа на апартаментите съм сложен. Дайре гириши. На апартаментите. Еве, апартамент гириши. Дайре гириши. Бир номерай йиканабилир филтре такиорос. О, супер. Чамур ве кому тутмас ичин. Супер. Yıkıyoruz, temizliyoruz çamur olduğu zaman. O çisfası. 2 numaraya silifoz filtresi, kireç önleyici diyoruz biz buna. Süper. 3 numaraya blok karbon filtreyi takıyoruz. Bu sistem çamaşır makinesi, bulaşık makinesi kombiyi koruyor. Aynı zamanda duş aldığımız zaman bize temiz ve sağlıklı su veriyor. Znači, hem vodata počistva, hem pazi vaše urede, където бялата техника, където çamaşır makinesi, пералния, мялния, бulaşık makinesi, и чиста вода, като се къпеше. Комби.
котела ли? Как се казва тук, на български? Тук в Турция, да. Да. Значи тук, Мери Алексеева, за кухнята също от тези много вземат. Bulgaristan'dan gelen komşularımız bunlardan da mı çok alıyorlar? Bunlardan da çok alıyorlar. Genelde bu nedir mesela abi şimdi? Açık kasa su arıtma dediğimiz sistem, bu da river osmos sistem. Znaczy, ono bak, koyatok giledahme Mery Alexeyeva, tezi под мивката долу се е такова, монтира и с един чучур излиза оттам таковаш. Така, а това? 5 микронок седиметр. А това открито се монтира? Гранил актив карбон филитре, блок карбон филитре, ревер озмос систем, мебран филитре. Ого, с 5 филитре. Сон карбон, минерал такви или сон карбон филитре. Значи материалите, които той казва, също те имат официална страница. Sitemizin ismini yine yazacağız. Bu şekilde ekrana çıkacak. Tabii. Oradan da bir bu bilgileri alabilirler. Kesinlikle, kesinlikle. Всякакви информации също можете да получавате от интернет страницата, приятели. Ето както виждате. И техните страници също. Значи, освен Waterline, тук има и на LG. Waterline'ın dışında da başka marka ürünlerimiz yine mevcut. Evet. Tuka, Kugato, İdva, İkaniçik'ta. Bence много kane също ползват. Да. Kaç para bunun fiyatı? 699 TL var, 700 TL. 700 lira priyateli, evet, tukaniçkıta. Obache na Philips. Priyateli, priyateli ki tufak koyte mnogo vajna. Za tebe ne? Yumuşatma sistemler için tablet tuz mevcut. Ha, tuva je sol, 25 kilograma na tabletki je priyateli. Bundan da çok alıyorlar mı? Alıyorlar abi. Tuva sıçtı mnogo se prodava. Waterline су аратма, точно в Одрин, близо до всичките паркинги, зад Керван Сарай хотела, до Вестор хотела. Приятели, баш центра, много лесно място, скоро си снимахме депо АВМ и сега сме Waterline. Индустриално пречистване за водата се води, приятели. За заведението говорихме. Когато имате заведение, приятели, доста хора зареждат. А освен това, има всякакви части, както виждате, приятели, Waterline, тук и на други марки също има всякакви части. Сега, Мери Алексеева, минаваме към темата, ето пред малко, която темата говорихме, какво става след 6 месеца от чешмата, където отече водата. Най-продаваният продукт, приятели, в магазина, ето това, с помпа, приятели, 8 литра и кеш цената 6000 лири. И без помпа също много взема 4000 лири. Не става, като ги продават първоначално, вътре с филтрите си ги продават, нали? И сатылды заман филтрелерле сатылıyor, değil mi? İsteyen müşterimiz filtresiyle alabiliyor veya hafta sonra gelip alabiliyor. Ha, bu fiyat filtreli fiyatı mı böyle? Bu filtre fiyatı ha, tabii. Da, znači vatre sa filtre. Ne vopros ne očak bak mi yerelik. Emi aš ako trgna da kupuvam nešto takovo, še pitam da li ima vatre filtr. Да. С филтре вътре, след 6 месеца си купуваш нов или предварително си взимаш тук. Да. Значи купуваш и за монтаж готово. Сега минаваме. Първо искам да кажа, тук с засебила, ще има още доста много модели и с пречистване за водата Себил също скоро ще има тук, приятели, приятелки. Цената, както виждате, актуалната цена, 8200. Кеш. Когато е кеш тая цена. Сега минаваме към тази част. Ето, когато вземаш ново машината, и това е филтрата, след 2 месеца така става, и вече след 6 месеца, приятели, приятелки, е така става. Значи, вкъщи задължително, ако ползвате чешма на водата, приятели, приятелки, трябва да вземете такава маша и машина и да ви е такова. Значи, Турция водата не е много ефтина. Ние когато поръчваме 20 литра туба на сака, колко е? 110 лири. Да, 110 лири. Значи в България колко е 20 литра такава купувана вода? Всеки ден, всеки ден, всеки ден. Всеки ден взимаме почти. Да, всеки ден и става много. Сега нека да видим. А ти това ще е пробваш чешмата на тези, нали? Да, точно машината, която показахме, приятели, приятелки. Ето, точно се монтира, приятели. Това е под мивката на лавабо. А тая чешма така вътре в това ли или отделно се купува? А? Пини и питай. Bu çeşme bununla mı geliyor? Evet. Ah, çeşme. İçeşme de öte ka. Sustaya cena. Tezi detaylı sa vajni demislami za ženite. Bütün bayanların aklına takılan sorular benim hanım hemen sorar. Maşallah. Mira Alexa, tuva mnogo vajno. Bogodarim ti. Ya da vidim. Maşallah.
машината, доста е перфектна. Аз по принцип много съм така за водата, много съм амбициозен човек, много с критерия. Само избрани марки пиеш наистина. Да, но това е наистина. Слагаш това и на каничката вътре, оп, ледана, пиеш. Има и такива канички. Стока имат колкото искате. Когато хората искат, дистрибютор от тук за България магазин искат да направят, с батя Бенямин, тук можеш да говорите. Значи, темата много важна. Вода, здраве. Аква, здраве. Приятели, Аква, Елти. Значи, магазина къде се намира, пак да повтаряме. Керван Сарай хотела. Точно. Паркинга и магазина. До Вестор хотела, тук идвате. Актуални информации, актуални цени, също от страницата на Waterline и Instagram страницата, също може да видите, и Facebook страница също може да видите. Бате Бюнямин, тук през деня, тук стои. Приятели, приятелки, много благодарим. Чокте ще хвиле да разбавя. Бойли ми текстно режи, един е Гетерин. Текстен един е, да ме? Единственият човек в Одрин, официален магазин. Когато купувате такива неща, трябва да ви вземате от официален магазин, официален дистрибютор и с гаранция трябва да е, приятели, приятелки. Само едно нещо. Да. Да отворим едно, да видим вътре какво. Една машина да отворим. Хайде да отворим. Мери Алексеева, няма да ти отказваме. Да видим какво. А че има ви гюрелим? Не ваши макина вече. Хайде, Мери Алексеева. Филтрите. А чешмата къде е? Как се дава в кутия? Чешмата отделно се дава, Мери Алексеева. Ти се стои чучур, направо се побърка. Еми, да видя какво ще хората, какво ще си купят. Ето. Ето така се продава. Буно да меселя, за мен много да меселя, кучу чуч буна, кърда. Гарантия да е. Бурдан, ала ги ли имам? Ала ги ли да? Гаранция нека да. 2 години. Гаранти, 2 години. 2 години гаранция има и дъжд започна. Cihaz da arıza olduğu zaman, deposun arıza olduğu zaman, pompasın arıza olduğu zaman, burada arıza olduğu zaman 2 yıl. Две години, две години гаранция има. Аз точно това казвам, официален магазин, единствен магазин в Одрин за такова нещо. Значи филтрите, а биринчи филтри ми? Биринчи филтри, бъл. Значи първият филтър това е? Чамур филтрите. Калта, който почиства от водата. 2 номера, гранил, актив карбон, суда, кирич и клор. Кирич и клор, карбон. 3 номера, 1-2-ден гечен, даха кючик партикюлдър. Първият, вторият, ако не хваща, третия ги хваща, като закопчава, като полицай. Да. Тук има един филтър от кокосови. Да. 5 номера. Hindistan cevizi kabuğundan üretilmiş. Ot kokos kabuk. Karbon ve mineral takviyeli filtre. Aha, mineral de idvat ottan. Значи който е сте 1 2 3 4 номерадан geçer. Депоя gelir, деподан чикар, минерал такviyeli filtreден geçer. Депото излиза на 5 минути от там. Аха. Който е много. Кач парага бу? Şu anda 10.000 yerine sadece 8.000 lira. Ха. От 10.000 лири 8.000 лири пада, приятели, приятелки. Да знаете. Şimdi bunu montaj yapabilmesi için oraya su akıntısının, su birinin olması gerekiyor. Bir tane prizimizin olması gerekiyor. Evet, bir de lavabomuzdan gider olması lazım. Ha. Значи, трите важните неща трябва да имате, приятели. Контакт трябва да имате долу и вода трябва да имате. И след това вече готово. Приятели, приятелки. Магазина видяхте, точно много хубаво място. Палеца нагоре, да се абонираме канала. Waterline, официален дистрибютор тук в магазина видяхте. Благодаря на Патя Бюнямин. Тешекрадес. Чао!